Карто не е наред. Значи, на въпроса, правете видео отговор, кога ще си лягате и подробничко какво ще правите утре. Значи, Отговарям. няма да си ляга. Няма да се лягам, освен ако на някоя не се доспи. И Другата знам ще коя доспа. ще е. Да, тя ме копира. Аз го измислих, после че ме купиха, сега аз го... Лъжа. А пък какво ще правим утре? Значи, Добре, вие ли ще го запомня за винаги. Мокни малко. Карто утре ще ходим на море. Аз не знам какво ще правя. Аз ще ида разгиво. Но не знам колко ще са. И ще ходя да си подавам документи. За езикове е много щастлива, За че вече езикове. се махна от Ботев. Бе, не си средно. И съм много щастлива, че се махнах от Ботев. Защото тото и... Ох, то е много хубаво. Как ще е хубаво? Как не да е хубаво? Махаш се от Ботев. Аз мисля, че Ботев е много хубаво. То не е за възход. Спирай го вече, спирай го.